Аз мисля, че пиесата е много добра, че самата драматургия е много добра, самият текст е много добър, самата работа е много добра, която вършим. Защото аз заобичах тая пиеса. Аз се спомням много добре на първи разговор с Алекс. Тогава си казахме, че и тя ми каза, виж какво, Мирко, ако не заобичаш пиесата или ако не си заобичаш образа, няма смисъл. Просто няма смисъл.